Държавите, които са около Сирия, Ливан, Египет, Йордания, Турция, да се събере фонд, който да подпомогне бежанците, които са там, да стоят близко до своята страна, за да може след дипломатически и всякакви мерки, които ще се вземат и дай Боже по-бързо да свърши тази война, да се върнат в своите населени места, да не тръгват към Европа или на други части. Така че в това отношение, ако трябва с едно изречение да го кажа, ще плащаме развитите страни, затова тези хора да стоят в тези региони в близост до самата Сирия.